3, 2, 1, 0. Вие сте в канала на Карамелчето Алекс пак. И това е втора част на нашата поредица. Ще има 4 части, може би 5. Ако излезе четвъртата, незабавно гледайте и петата и шестата. Затова можете да видите гледката, която се показва през прозореца на самолета. А ако не харесвате слънце, на 32 минута свършва този кадър. Секунда. И ето е брадовчетка ни. Здрасти! Някак си успяхме да вмъкнем при нас. Ако се чудите какъв е този шум, просто сме в самолета. Има много шумовление. И просто всеки се разхожда тук. Имаме пулички и 2 спрингъла, същите. И не много скучно, но добре ще ви дали също най-шебележникът и да го видим. Има само шестици. Има само шестици. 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 Шестици и само шестици. Не. Виж. Това е твоя. Не. И още сега ни нямаха стюардесите да ни за парфюми, за храна. Полетът ни е 3 часа и половина, но започнахме, когато може да си свалим коланът. Ако не вярвате, ето вижте, сваля се коланът може. И така става, че много е забавно. Играем си, пеем си понякога Sigma Boy. Sigma Boy. Да покажем на приятелите как. Хайде. Sigma Boy. Sigma Boy. Шата тъчен така чулеста with boy. Sigma Boy. Sigma Boy. Я така инстан така чулеста with boy. И така повтаряме много пъти. И понякога пяхме Take down, na 100 cells this a war. Take down. Който е гледал K-pop Demon Hunter, значи трябва да знае тази песен. И който е гледал да пише в коментарите, аз гледах. Оставете лайк и се абонирайте за канала с камбанката. Кликнете за още нови видеа. Чао всички! Чакайте трета част! 3 пръсти с бровите.